Революционният метод за лечение на 21 век – електромагнитната терапия вече е достъпен за всеки. С Уелнео Елмак. Тайната на Уелнео Елмак е в пулсиращото електромагнитно поле, което подобрява циркулацията на кръвта и метаболизма в клетките и така помага да се възстановят тъканите и органите. Елмага обхваща един периметър от 2 до 23 Хц. Това са нискочастотни трептения. Този апарат няма никакви странични ефекти. Уелнео Елмак повлиява над 40 различни заболявания. Главоболие, стомашни болки, болки в ставите и мускулите, високо кръвно, болезнен цикъл, стрес, безсъние. При това без медикаменти и скъпи процедури. Международните сертификати и клинични изследвания доказват ефекта на Уелнео Елмак. Голяма група пациенти, които имат хронично заболяване, могат да го ползват този апарат без никакви притеснения. Уелнео Елмак е все по-популярен сред спортуващите. Уредът е показал висока ефективност при лекуване на фрактури и наранявания. Уелнео Елмак се препоръчва при стрес и безсъние. С Уелнео Елмак подсилваш имунната си система и цялостно подобряваш качеството си на живот. Можеш да го ползваш вкъщи, в офиса, докато работиш или гледаш телевизия. Инвестирай в здравето си днес с Уелнео Елмак Ексклузив. 10 честоти за над 40 здравословни проблема. В комплекта получаваш и 3 ленти с различна дължина, които ползваш за различни части от тялото си, веришка за носене на врата, плюс полезна книга за биомагнитната терапия. Поръчай днес твоя Уелнео Елмак Ексклузив на 10-месечни вноски по 29 лева с 0% лихва. Инвестирай в здравето си с електромагнитната терапия на Уелнео Елмак. Нищо не е по-важно от здравето.